И така продължава делото за убийството на Евгения. Евгения, която изчезна на 13 октомври 2021 година. Близките я търсят. Много активен тогава е, припомням съвсем накратко случая, много активен тогава е нейният съпруг Орлин Владимиров. Той държи връзка с нейните приятелки, с полицията, с медиите. Месец по-късно се оказва, че Евгения е мъртва. Тялото е открито в куфар край Перник. По случая в началото беше задържан и бащата на Орлин, Пламен, който се твърди, че му е помогнал да се освободят от тялото. В момента той е на свобода срещу парична гаранция от 5000 лева. В студиото е Иво Найденов, който е адвокат на семейството. Здравейте! Здравейте! Нека да чуем най-напред няколко думи от майката на Евгения вчера, след което ще говорим по големите въпросителни по този случай. Част от тях са свързани с участието на бащата, който в момента е на свобода. Октомври ще стане 2 години, откакто нея няма. Това, което съм до дъното на душата си възмутена, че бащата, който е всъщност участник в самото убийство, тъй като той е изхвърлил куфара на дъщеря ми в едно търсавище, е пуснат под гаранция срещу 5000 лева, и в момента съвсем спокойно се разхожда из София, из Перник, където си иска там ходи. Не е нормално един убиец да бъде пуснат на 10-та година. Той сега, ако е на 35, на 45 да излезне, след това може втори път да се ожени. Той е психопат, доказан от психолозите. Може да има друга жена, може и нея да убие. Така че наказателния кодекс, това отношение трябва да се промени. Не е нормално един убиец да лежи 10 години само. Той дори и шамар ни е ударил. На нея един час преди да я убие, е обядвал с нея. Не може това да не се смята за домашно насилие. За мен това е върхова точка в домашното насилие. Тя не се била оплакала в полицията. Трябва да има минимум 3 оплаквания в полицията, за да се смята за домашно насилие. Нейният случай не е домашно насилие, за съжаление. Той е скрит с 2 лица. Едното му лице е тихо, кротко, вода не напита, но в следващия момент той директно убива. Няма шамар, няма къвги, няма побой. Ако имаше, тя щеше да избяга. И така, понеже не е имало жалби, тъй като не е имало проблеми, свързани с насилие в семейството, затова този случай не влиза в хипотезите на закона за домашното насилие, така ли е? Случай не влиза в хипотезите на закона за домашното насилие. Той е класически случай на убийство. Тук въпросът е обаче, има една предистория, която стана известна едва по време на съдебните заседания, където понякога ние хората сме съпричастни към проблемите, които стават по-късно. Представиха се и вчера беше това докладвано от съдята. Чатове, които предхождат времето, почти година по-рано, ако не ме лъжи паметта, когато той, Орлин Владимиров, е комуникирал със свои приятели, че ако тя, Евгения, го напусне, ще я убие. Това нещо не е било представено и пред полицията, не е коментирано и по-рано. Останало е, така, висящо някъде. А как се чете като закана, като планиране, като подготовка, като намерение? За мен лично, той много преди това е взел това решение. Да. В един случай, в който ако тя му каже, че напуска дома, ще го убие. Кажете, кои са важните въпроси за изясняване в момента според вас? Ясно ли е каква точно е била ролята на бащата, който първоначално беше задържан, а сега е на свобода? Вие имате ли съмнение, че неговата роля е била повече от това да участва в изхвърлянето на трупа на Евгения? Аз нямам съмнение, че бащата е съучастник, така както прокуратурата му е повдигнала обвинение. Въпрос е до финала, а той няма да е далече, да успеем да убедим и съдебния състав, че бащата е предприемал действия,
и е знаел за намеренията на сина си и има доказателства в тази посока, разбира се, в деня на изчезването, както го обявяват, а това е всъщност деня на убийството. Орлин е пътувал до бащата, по всяка вероятност или по-скоро има данни, че му е показано дори мястото, къде ще бъде укрито тялото. Тоест бащата е съучастник за мен. Друг е въпросът, че това трябва да убедим и съдебния състав. Съучастник и в планирането. Разбира се. И въпросът е да убедим съдебния състав и бащата да получи наистина справедливото наказание. Според моите доверители, родителите, брата на Евгения, единствено справедливото наказание е една доживотна присъда. И за двамата. Да. И за двамата. А той защо е на свобода в момента срещу парична гаранция? Аз не искам да коментирам мотивите на съда, който е определил тази мярка. Определил, тя е влязла в сила. Факт е, че той е с парична гаранция, но това не означава, че той не може да получи справедливото наказание, за което говорихме преди малко. Има ли други данни и доказателства за предварително планиране между двамата, между бащата и сина, освен това посещение на мястото, за което вие говорите? Ами, дори да са множество косвените данни, съда може да стигне и да се произнесе за вината. Има практика и на Върховния съд, че и множеството косвени данни, които водят към един общ извод, също са достатъчно доказателство за това нещо. Има данни, ще ги коментираме и в пледуариите си, и прокуратурата, и аз като частен обвинител, моите доверители също имат основания да ги коментират. И да смятат, че е така. Ако това не се докаже, ако се докаже само, че той имал, че той просто е знаел, че сина му е убил Евгения и му е помогнал след това с изхвърлянето на трупа на това кошмарно място, където е намерен куфъра, какво ще бъде наказанието за него? Ако само това, че е укрил тялото, за дълбоко съжаление, в наказателния кодекс е предвидена такава възможност, той ще бъде признат за виновен, но няма да бъде наказан. Което е защото парадокс. Защото е баща да, на... Да, на което е абсолютен парадокс. Което е дефект в закона, според вас? Ами според мен, аз имам становище, че наказателния кодекс не трябва да се пише на коляно, както се изразяват много хора. А трябва много сериозен анализ и да се прегледат и такива текстове, защото няма как това ти да укриеш тялото на някого, само защото престъплението, извършено от твоя роднина по права линия, да те освободи от наказателна отговорност. Не считам, че е справедливо и че е правилно въобще. Тези неща трябва много сериозно да се обсъждат. Всички промени, които се правят в наказателния кодекс на парче, създават един голям хаос. Понеже това, което направи особено впечатление още в първите дни, след като беше разкрит този случай, освен жестокостта, с която е извършено убийството, и този фалш и тотално лицемерие на Орлин Владимиров, който в продължение на месец заблуждава всички, че също търси съпругата си, държи връзка и с полицията, и с медиите. Това ще утежни ли неговата присъда? Защото да, фалша сигурно не е юридическа категория, но той през цялото време се опитва да заличи следи и да подвежда разследването. Това ще има ли допълнителна тежест? Би следвало да има допълнителна тежест. Вчера разпитахме свидетел. Да, от той е публично и няма нужда някой да твърди, не трябва да изнасяме информация. Да, от той е публично, в залата бяха и ваши колеги и чуха учителката на тяхното дете, на малкия Марти, която обясни, че след като Орлин й е казал, че Евгения няма, няколко дни след това поведението му е било абсолютно спокойно, усмихвал се,
Тоест, все едно нищо не се е случило. Убиец в добро настроение. Еми, не знае какво му е настроението, но разпитахме техни приятели и хора, които са били съпричастни, които са се опитвали да открият някакви следи от нея. И той даже не е бил активен в тия действия. Да. Даже не е бил активен. Мотивирал се с това или по-скоро се опитвал да се защити с това, че на него не му е добре. А в същото това време поведението му не показва той да е най-малкото съпричастен. Аз не мога да си представя, ако беше искрен в случая неговата съпруга, майката на неговото дете, изчезва и той да не предприема каквито е да било действия да я търси, остава на приятели и в интернет да се интересува докъде е стигнали. А всъщност цялата тази работа е била само и единствено да прикрие или поне да подведе МВР при издирването на тялото. За посоката, в която да работят и те. И на финала, моля ви съвсем кратко, понеже споменахте записането на закони на коляно. Тези промени, които последно бяха направени в наказателния кодекс и в закона срещу домашното насилие, стъпка в правилната посока ли са? Ще работят ли? По принцип, промените за домашното насилие, според мен, би следвало да бъдат направени, но то не е само увеличение на определени наказания. Понякога и в случая има увеличение на наказания, които са наистина поставят в смут тези, които ще разследват, тези, които трябва да се произнасят, говоря за съда. Това с интимната връзка, включването? Това с интимната връзка е изключително интересно. Съдиите ще трябва да се превърнат в... аз не мога да кажа в какво, как да преценят каква е тази интимна връзка. И интересно във вашия случай е фемизъм за недомислено, ако правилно разбира. Според мен не трябва да се прави толкова прибързано. Добре, благодаря ви. Иво Найденов, адвокат, който работи и по случая с убийството на Евгения, процес, който